Не е съвсем така. И аз не мисля, че думата или там славоборството е най-важното в този закон. Вероятно за те. Най-важното е, че се обръща внимание на този контингент и се покрива по някакви стандарти на децата преди те да влезат в първи клас. В този, примерно, момент на своето развитие, както психолозите казват, най-добре се усвоява език. Знаете, например, че за тъй наречените малцинства в България, това ще има сериозно, според мен, възпитателно и образователно значение. Госпожа Силви Вартан, родена в България арменка, знае български, знае арменски и със сигурност знае и френски във Франция, където живее. Така че би следвало българските турци да усвояват официалния език, на който ще подават документи, в който живеят. Това е нормално нещо, но не могат да останат и на майчиния си език, разбира се, с кухненски. На нас не трябват хора, които не знаят нито официалния, нито даже майчиния си език. Просветеният европеец, а това са европейски, не анадолски турци. Давам ви пример, нали? Би следвало да се погрижим за тях. Една от мерките, както бях убеден, е предучилищното, наричат го образование, защото то е по език. Все пак има момент на образование. Това е основен довод. Не е само за малцинствата. То също така е и за по-бързото растене в това динамично, съвременно на 21 век училище. Това училище, което вече не тръгва от буквара, от ученето на буквите. Децата влизат вече натискали бутоните на тези смартфони и какво ли не. Ето защо се налага да падне възрастта, от която се започва. Но точно както казахте, това не може да бъде истинско образование. То е начало на нещо, предучилищно. То е ограничено по възможности, тъкмо заради детската психика. То не може да бъде, нали, първи клас не може да стане от 4 годишните. Всичко, което е ново, по някакъв начин плаши. По-консервативните, обикновено това в семействата са жените, които казват така се готви леща, така се правят нещата и изпитват съвсем естествен инстинкт за съхраняване на техните деца. Те мислят, че новото може да им навреди. Но майките в Великобритания, в Холандия, където отдавна има такова preschool, което го наричат, вече отдавна не се задават тези въпроси. Сигурно и те са безпокали по това време. Аз съм убеден, че трябва да има. Хайде поне да видим да има момент на улягане на закона. Нищо като се пусне иноваторско, не е така гарантирано, че няма грешки вътре в него. Но специално това, защото има световен опит, не мисля, че България е толкова уникална, че само у нас предучилищното образование да представлява някакъв голям грях и да е изтвор на кой знае какви падения. Добре. От тук нататък. Искам спокойствие на системата. Добре. Има други по-тревожни неща в закона, може би, които ще създадат повече проблеми, но аз съм много радостен за възможността, например, на хора да им се разреши да излизат средното образование след завършен 10-ти клас, т.е. без да имат завършено средно. Така или иначе и сега излизат. Дали те мигрират навън, дали те просто отиват да работят някъде. Но системата, значи системата остава вече затворена за тях, бетонирана. А ние, както е в Англия, десетокласниците излезли поради лоша семейна среда и прочее, им създаваме възможност за професионално образование. Така както беше едно време в затворените рамки на България, имаше техникуми, но имаше и строителни войски, които им създаваха елементарни професии. Строителни войски вече няма. Не е възможно да се върнат и някогашните добри традиционни български техникуми, а и страната е различна. Ние не сме затворена икономика. Затова търсим тая по-гъвкава форма, която свързва чак до стълбицата, до висшето образование. Тоест осигуряваме вертикална и хоризонтална проводимост, изходи и входове. А защо казват, че са дадени много пари, някои НПО-та, не знам как финансирани, 22 милиона лева са похарчени,
около този закон за анализи, за доклади и така нататък. Не как се дават тези пари? Не знаех тази цифра. 22 милиона лева. Вие не знаете. Аз съм от 7 ноември. Този закон е от 4 години насам съществуващ. Не знаете, че 22 милиона са похарчени за тази? Точно такава цифра не съм чул, но знам, че в течение на времето имало изключително много анализи, обсъждания, автобуси с сбирки. Да събереш 50 учители в регионалния център, да ги нахраниш и тъй нататък, да, и струва пари. И то от НПО-та, нали? Защо от НПО-та? И от НПО-та казват, че са събрани една част. Вижте, аз работя в момента с министерство. Никога не съм бил в НПО. Принуден съм в момента да обръщам внимание и не на правителствения сектор, да, което е нормално. Какво са правили преди мене? Не знам. Подозирам, разбира се, както всички книги пишем по тези въпроси, част от неправителствените организации са скрита форма на съвсем друг вид организации за печалба. Да. Не. Или за влиянието и така нататък. Но не вярвам да е било само това. Добре. Надявам се да не е било само това. Толкова голям закон с 400 члена, със сигурност имало бая много работа по него и вероятно част от тези пари, които са отишли съвсем по назначение. Други може да не са били разходвани ефикасно, но за кражби аз нямам данни. Не мога да кажа такова нещо за моите колеги.